Благодаря на тези, които са тук, аз и те са нашето бъдеще. Благодаря ви, колеги, благодаря за това, че ще вдъхнем днешния ден надежда за нашите пациенти. През миналата година подадохме още едно проектно предложение от Център за развитие на човешките ресурси по програмата Леонардо да Винчи, по дейност партньорство, които бяха участвали на листе участници от Европейския съюз. За съжаление, проектът е одобрен, но на този етап не може да бъде осигурено финансиране. През годината партньорските ни отношения с Орби клиника придобиха нови измерения. Аз май, който съм заимствал от един от нашите учители, професор Ди Хендрикс, изразява се в ранното разпознаване на симптомите и обаждане за помощ, да са третирани инвазивно и диагностично или терапевтично. България е приет моделът на ешелониране на патологията, като определени болници могат да лекуват патология до определено ниво. Във връзка с недостатъчното финансово състояние на държавата България, това е по-добрият модел, защото по-сложните заболявания изискват по-голямо финансиране, което се съсредоточава в болници в по-големите градове. България няма място, където да се учи този тип хирургия, така както се прави в другите страни. Малко болници извършват този тип операции и то епизодично. От тук е отговора на въпроса голямата хирургия, малката болница. Как малката болница да прави голяма хирургия, когато няма къде да научи тази хирургия? Аз моля за разбиране за това, което казвам и доктор Цъков и всичките колеги, че когато ние водим битка за това да работи болницата, дадена клинична пътека, това не е битката на доктор Цъков и доктор Савчева с касата, за касата или за болница. Това е нашата битка да представяме и да предлагаме адекватна помощ на гражданите от нашия регион, защото сме убедени, че можем да предложим качествена тази услуга.